Здравейте, аз съм Ники, а вие гледате канала Board The Game. За този епизод не са нужни никакви специални пояснения. Най-просто казано, това е нашата прогноза за развитието на световното първенство по футбол. Или хайде да бъде още по-точно казано, за развитието на груповата фаза. Когато стигнем до елиминационната, ще си направим ново видео с нови предвиждания, а и тогава вече ще знаем къде сме успели и къде сме се провалили в опита си да направим някаква точна преценка за нещата, които ще се случат в групите. Не случайно говоря в множествено число, защото за мое голямо щастие, мой безценен помощник за изготвянето на този клип е колегата Валери Генов от BTV, който през целия си живот като футболен маняк следи изключително внимателно всеки голям турнир и представянето на националните отбори в последните повече от 10 години и работата му, разбира се, го налага. Това е големия бонус за вас, че в следващите минути ще чуете и видите не само моите предвиждания, още по-важното, ще чуете и видите неговите прогнози. А вашите, разбира се, на всяка цена очакваме в коментарите. Изключително важно ни е да разберем какви са вашите виждания, кой фаворит ще се провали още в груповата фаза, кой ще продължи без проблеми, кой ще бъде най-неочаквано впечатлилия отбор по време на групите. Всичко това пишете в коментарите, ще прочетем с интерес. Нека не губим повече време сега и да започваме на Board The Game. Разбира се, като гост Валерия с предимство и основно той ще има думата в този епизод, а ще се намесвам съвсем за кратко, за да ви показвам първо на дъската моето предвиждане за крайното класиране във всяка от 8-те групи. А след като чуем неговите очаквания, ще написвам с зеления цвят, който съм му причислил, неговата прогноза точно до моята. Така ще правим сравнение къде имаме съвпадения, къде имаме огромни разлики в очакванията си. Мисля, че така ще бъде най-интересно, че е най-удачно, най-просто като подход и видеото ще стане динамично, изобщо много-много чудесничко. Започваме с група А, в която вярвам, че тима на Нидерландия, от който очаквам силно представяне на първенството, ще си спечели първата позиция. Катар може да изигра купища контроли в последните две години, нивото на отбора със сигурност се е вдигнало. Може и да спечели точка 2, може да препъне някои от останалите, но ще бъде четвърти. В съревнованието между Сенегал и Еквадор избирам Сенегал. Еквадор не ме впечатлява с някакви футболисти, нищо бляскаво и като игра, и като резултати. Самото класиране на първенството е успех. Имаше доста неясноти около участието, поради там едни административни причини, Еквадор да бъде изваден. И вярвам, че Сенегал дори без Садио Мане е добър отбор и носител на Купата на Африканските нации заслужава да завърши на втора позиция и да играе поне на осмина финал. Да чуем сега Валери. Появяват даже различни информации за матча на откриването, кой ще спечели, дали Катар няма да си е така постлал с някакви нечестни средства победа срещу Еквадор. Но честно казано си мисля, че в матч на откриването сме свикнали да няма толкова голове. Ако не ме лъже паметта, нали сега, нямам, може да бъркам в тази конкретна насока, но поне аз така се го спомням. Да. Еквадор има 4 нулеви равенства. Доста нулеви равенства и са доста трудни и за побеждаване, но и те самите пък трудно вкарват голове. И честно казано очаквам един малко по-тягостен матч за откриването. В тази група аз се надявах именно Мане да бъде здрав, така както говорихме и по-рано, че за жалост контузите дават своя отпечатък върху първенството. Сенегал не че е по-слаб отбор, безкрайно много по-слаб отбор без Мане, но ми се струва, че по-скоро ще остане трети в подреждането. Предполагам, че Еквадор и Холандия, Нидерландците да бъдат първи. Катар все пак ще запишат някакви точки 100%, но последни. Все така си. Мисля, че колкото и да налива, да опитва да добавя дори чужди треньори, чужди хора, които да показват програми, ми се струва по това, което гледах дори като контролата с нашия национален отбор, да, ми се видя доста слабо тяхното ниво. Да, вероятно ще им е трудничко. Доста хора чакват повече от Сенегал, но ще видим какви сили имат без Мане и все пак в Африка се играе малко по-защитно, така че... Да, не забравяме, че даже в Купата на Африканските нации голяма част от мачовете ги измъкваха с по 1-0. Някои с продължения, мачовете с Египет бяха също така с продължение с дуспи и ми се струва, че без една от основните фигури в предни позиции ще им е може би по-трудно. 3-3 за Нидерландия в групата или? Може би да. Може би да, най-големи според мен проблеми ще имат с еквадорците, които просто очаквам да бъдат абсолютната
така, как да го кажа, въплъщение на Италия от едно време, тотално катеначо, всеки матч 0 на 0, ако могат да излъжат някого с 1 на 0, там Енер Валенсия, ако нещо може да вкара и край. Само да не удари. Ето че с Валери имаме първата си разлика. Той праща Еквадор напред, докато аз съм за момчетата от Африка. В група Б не съм поставил изненадващ отбор на първата позиция, това е Англия. Не очаквам англичаните да направят силен турнир, очаквам ранно отпадане, но не и толкова ранно. Мисля, че съперниците в групата са прекалено лесни за трите лъва. Затова ги поставям на първо място. Честно казано, в последните 24 часа извъртях прогнозата си всеки от тези три отбора на втората позиция. Да, дори Иран. Не подценявам този състав. Има добри футболисти, но сега работи с Карлош Кейрош, който е добър специалист, но той пък не е с отбора от дълго време, няколко треньорски смени в последните години и събитията в Иран може би ще повлияят негативно. Но ако иранците решат да играят мотивирано, да се доказват в името на народа, за да зарадват своите сънародници, които преживяват тежки мигове в родината, то тогава Иран може да е способен дори да излезе от групата. Кой знае? Предпочитам САЩ пред Уелс просто защото в състава на Уелс има изумителни футболисти. Не говоря като невероятна класа, има футболисти от Чемпионшип, дори ако не се лъжа от Лига 1, от Лига 2. В Англия и е крайно време този тим на Уелс, който направи чудеса на някои големи турнири, само с няколко футболисти крайно време този път да не направи такова чудо и да остане зад състава на САЩ, който не че е толкова впечатляващ, но все си мисля, че има по-добрите футболисти от Дракони. И аз си мисля, че англичаните ще са първи, но с много трудности. Аз с те ми се струва, че и с Уелс много ще си озорят, с Иран ще се озорят, да не забравяме, че Англия и Уелс играха на европейско първенство 2016, мисля, че беше. И тогава Англия спечели страшно драматично в 90-та минута с гол. Хайде, може би ще излъжа ти Уолкът. Нещо такова ми се витае в главата. И си мисля, че ще бъде нещо подобно. Знаем битката на Британия, самочувствие, гордост, коя е по-великата футболна нация и така нататък. Уелс си достатъчно крив отбор, така че. Да, щатите играят също не лош футбол. Също помня, че Англия са играли с Капело тогава 2010-та на световното с щатите и се озориха. Струва ми се, че и сега няма да им бъде никак лесно. А пък Иран играе един по-дефанзивен азиатски стил на игра и също ще им бъде трудно срещу тях. И за това по-скоро бих се обзаложил, че Англия няма да завърши тук с пълен брой точки, но все пак ще бъде първи. Най-интересният матч, между другото, поне само заради чистата политика, ще ми бъде щатите Иран, защото даже помним, нали, призивите Иран да бъде изхвърлен от първенството от Украина, дори от други западни медии. И целият този огън ми е интересно как ще се отрази на терена, на трибуните, в медиите, в представенето, ще има ли изобщо отражение, може пък и да няма абсолютно нищо, да си мине като един най-обикновен редови матч от световно първенство. Да, но не носят ядрени глави двете. Да, но аз си мисля, че ще бъде така доста по-емоционален, доста по-различен от другите матчове. И този матч, между другото, може да бъде един от тези, които да решава дали щатите или Уелс ще бъдат втори. Защото ми е, честно казано, тук трудно да преценя кой от двата отбора има по-големи шансове, въпреки че щатите трудно спечелиха квалификациите в своята зона. И изобщо да застигнат до световното първенство, защото помня, че... Да, дори останаха зад Мексико и... Да, и дори в последния кръг, когато трябваше да играят, трябваше да спечелят, иначе щяха да играят плей-офф. И реално погледнато тогава пък нещата не бяха ясни. И затова се колеба между Иран, между щатите и Уелс, но често казвам, ще заложа на лека изненада на Съединените щати. Този път сме едно към едно. А ако вие, скъпи приятели, сте едно към едно с нашето съдържание и то ви харесва, не забравяйте да цъкнете върху палеца на епизода, да го харесате и да станете наши последователи. Ще ни помогнете супер много. Преследваме цел от 6000 абонати. Ако може да я стигнем някъде в първите дни от световното първенство, ще бъде супер. Стигаме до група C, група C, група 3, както искате я наричайте. Аз поставям Аржентина на първо място, вече доста пъти казах, че това е един от моите фаворити, може би основния за световната титла. Нищо, че много хора от вас ми казаха под видеото за Аржентина, че няма да стане. Невъзможно е Меси да вдигне световната титла. Ако прогнозата ми е грешна, просто ще е хилядната такава. Колко прогнози сме издигнали през годините, безумно много. На втора позиция поставям Полша, защото мисля, че това е по-добрият отбор с по-добрите футболисти. Тима на Мексико, колкото и да го харесвам по принцип, заради винаги страстната, пламенна игра, не мисля, че има достатъчно силни играчи. Много момчета от вътрешното първенство
няма толкова играчи, които изпъкват, за разлика от други състави на Мексико в последното десетилетие или да кажем в последните 20 години. И Саудитска Арабия не мисля, че ще направи нещо значимо. Може да препъне някои от останалите тимове, но ще завърши четвърти. Интересно ми е дали някой от вас счита, че Аржентина може да отпадне в групата и Полша и Мексико да изненадат галчосите. Аз обаче не вярвам. Признавам, сега Саудитска Арабия не съм ги гледал много като представяне. Щеше да бъде малко екстравагантно, ако и върху тях имах задълбочени наблюдения. Така е. Спомням си, между другото, на последното им участие на световно първенство, че бяха тогава в общи линии боксова круш. 2006-та на световното в Германия и тогава пак бяха с аржентинците, които ги отупаха. Така че ми се струва, че и сега няма да бъде по-различно и даже именно понеже Аржентина играе в първия кръг с тях, бих се обзаложил на солидна, поне два гола разлика в полза на Аржентина, които би трябвало да спечелят тази група. Мексико не е толкова стабилен, колкото на световното 2014, поне по мачове в своята зона квалификации, за онази купа, която е за Северна Америка, в която играят отново континента. И ми се струва, че не е на това достатъчно стабилно ниво, но признавам си, че и Полша не ме впечатлява. Така че тук Мексико-Полша ще бъде страшна битка, да, още в първия кръг на всичкото отгоре, където може би ще паднат маските и ще стане ясно кой е по-големия претендент за втората позиция в групата. Е, някакво предимство все пак сега трябва да... Полша, ще кажа все пак Полша, заради някои от по-опитните лица в отбора, ясно за Левандовски, макар и той, по-моему, никога на големи шампионати не е блестял. Ако върнем лентата и световно, и европейско, пак световно, почти нищо, нали, в общи линии. Но пък имат други хора, които са като Желински, който се намира в супер форма, имат стабилни бранители в момента. За вратаря ще си спестя думите, защото често казваш, честни не се представя кой знае колко стабилно в Ювентус, но пък в Полша винаги играе добре. Имаш и също и Милик, и хора, които биха могли да и пионте, които могат да помагат в предни позиции. Ако не е Левандовски да блести, имаш алтернативи. Така че в общи линии Полша не им давам гърдина пред мексиканците. Отново еднакви, а дори не сме се наговаряли. Ако щете, го вярвайте. Продължаваме с група D, в която аз считам, че Франция ще има някои проблеми, че ще продължи напред, но все пак поставям Дания на първата позиция и знам колко много хора наистина харесват този отбор на дачаните още от супер изявите през миналата година на световното първенство. Не мисля, че серията с отпаданията на световния шампион в групите ще продължи. Пращам Франция към осми на финалите, пък и на французите им се случи това само преди 20 години през 2002. Хайде да не се случва пак, пък и като фенове ще спечелим от участието на световния шампион на петлите с този страхотен състав, особено в нападение, в елиминационната фаза с цялото уважение към Тунис и Австралия. Поставям тима на северноафриканската държава пред австралийците на третата позиция. Матчът с Дания няма да бъде лесен. Аз там очаквам да бъде една от изненадите в първенството, защото би било странно, ако сега подредим всички големи отбори на първа позиция в групите си, то тогава, нали, световните за какво да играят тези отбори и точно груповата фаза. Да, изобщо дискутирам. Все трябва да има някъде изненада. Сега не знам дали да я поставям точно тук и Франция да ги наредя втори. Дачаните ще играят силно срещу тях и очаквам да не загубят. Австралия е един непредвидим отбор, който в общи линии в момента не мога да кажа, се сетя за безброй футболисти, които да са няма имена. Как да се сетиш, вярвам. Да, но пък винаги са били от този тип отбори, които играят атрактивно, атакуващо. Грам не се церемонят, помня и двубой с техни и срещу Нидерландия, и с други световни сили, с бразилците, в които хвърлици се изобщо не им пука дали ще спаднат с 3 на 4, ще направят 3 на 3, бият 3 на 2, така че очаквам от тях атрактивен стил на игра. Тунис е обратното, там очаквам дефанзивен стил на игра, нещо, което видяхме и в купата на Африка. И в общините могат да бъдат други отбор, който да спъне Франция. С затворен стил, с окупаване отзад и в общи линии Франция да има затруднения да пробие такава стена, защото се е случило именно французите да се мъчат, помня на европейското домакинското 2016 с Албания, мъка и Пайет накрая в 89-та вкара. Сега и то точно с опълчението. Тогава албанците не направиха някаква страшна атракция и атрактивен футбол. Окупаваш се отзад, чакаш, дебнеш
И затова считам, хайде тук ще направя една и малко по-изненадваща прогноза, ще кажа, че французите ще са втори, а датчаните първи. Добре, третото място го даваме на Австралия. На Австралия и Тунис последни. Ето, това е записването. Май доста хора фаворизираме датчаните, накрая да не се окаже, че Франция ще ги отупа с някои 3 на 0 и Дания трудно ще си мине групата. Все пак това не е един от грандовете на континента и май считаме, че Дания прекалено безупречно ще мине през групата. Но ще видим те първа. В група Е поставям Германия на първото място. Не мисля, че маншафта този път ще има такива проблеми, каквито срещна на предишното световно, но той кой вярваше, че Италия няма да играе на две поредни световни, пък се случи. Но все пак за мен Германия на първо място. Мисля, че тимът на Флик ще започне шампионата по-добре от Испания и затова поставям испанците втори. Вече как ще продължат в елиминациите е отделна тема. Винаги харесвам отбора на Япония, имам влечение към него, към техничния футбол. Добра игра с високо темпо, добри футболисти, но имаше някои дискусионни решения около селекцията. Двама топ играчи от Целтик не бяха повикани, но не само заради това, не мисля от това, което видях като състав на Япония, че японците могат да се преборят с Германия и Испания. Коста Рика на последно място. Коста Рика, за жалост, не е отбора от 2014, когато стигна до четвърт финал. Нищо общо, дори като резултати и като поколение вече се смениха някои играчи, които за жалост просто не могат да помагат. Кейлор Навас си остава най-известният футболист от там. Но японците са една много удивителна, защото на последното световно страшно много сметки объркаха. Помниш, дори белгийците Зорлем ги победиха накрая. И тук отново очаквам от тяхна страна активна намеса в битката за втората позиция, която ще бъде с Германия. Испанците ги броят, честно казвам, тук категорично първи. Макар и Ханзи Флик да има солиден стил на игра, знаем го и от Байер Мюнхен, и в Германия продължава да играе стабилно, но избора му на футболисти, поне според мен за някои позиции, особено в атака, е леко озадачаващ. А Испания също има озадачаващи решения от страна на Луис Енрике, който доста странни имена остави от дома, други пък, които не са титуляри, ги взе. Дори в Испания говорих 8 футболисти, които си резерви в клубните отбори, той ги взима. Но и аз го подценявах, ето аз си признавам, за предното европейско първенство миналата година си бях казвал, Испания с тези футболисти, с Луис Енрике, абсурд, нищо. И хората бяха на път да стигнат до финала. Да, така че стила, който той проповядва, е напаснат към това, което имат самите футболисти. Т.е. той напасва футболистите към стила си. И ми се струва, че това ще помогне на Испания. И тук считам испанците за първи в групата. Германците с много зор втори, защото матчът им с Япония ще бъде много труден, поне според мен. Японците трети. Японците трети, да, и Коста Рика последни. Ето нещо, за което с Валери спокойно ще можем да се заяждаме и да си се подиграваме един друг след края на груповата фаза, особено ако един измежду Германия или Испания отпадне, но имаме различни мнения за това, кой ще спечели групата. Всеки, който ме познава, знае, че аз никога не мога да си преценя място на дъската, така че сега трябва да сбия три групи тук, но мисля, че достатъчно добре ще видите. Поставям Хърватия на първо място в група F, защото мисля, че за този тим, в този състав, това ще бъде последното голямо първенство, достатъчно опит, страхотно разбирателство, все още ги има звездните фигури, Хърватия отново ще бъде някакъв фактор, може и да не играе чак толкова напред в турнира, но мисля, че дори може да спечели първата позиция пред Белгия. Белгийците също се познават отлично, но тук търся може би някаква изненада, но вярвам, че и много хора също биха поставили Хърватия на първата позиция. Марокко на трето място, въпреки че може би ще бъде до последно в битката за второто, и Канада не стига, че стигна до световно първенство и това само по себе си успех. Хайде още от сега да не ги пращаме на елиминациите, нека да е следващия път, когато все пак канадците ще бъдат и домакини. Да ти кажа, тук имаме една лека изненада, която между другото допреди записването на епизода не я бях мислил, но като си наложих така малко, дори като шаблон два от отборите, си помислих защо пък не. Защото, както казах и по-рано, няма как пък винаги всички фаворити да излизат от групите си, има изненади. Белгия, окей, ще се класират. Канада, според мен, тук е най-слабият отбор от всички. И тук изненадата ми е, че ще кажа Марокко вместо Хърватия, защото хърватите поне според мен търпят едно вървене надолу спрямо резултати, спрямо игра. Ясно е, Лука Модрич е топ футболист, който продължава заедно с Ковачич, който също е в супер форма, да контролират центъра на терена, но в останалите позиции, поне според мен и в атака, ето и сега като се замисля за нападател от Хърватия, нямам някой, който да си каже, уау, този ще е мачка. Отделно и в защита също имам някои футболисти, които не са ми чак толкова по-спорни, нека така да ги наречем.
И честно казвам, защо не е Марокко да се възползва, да победи Хърватия, побеждава и Канада и с 6 точки да продължи напред. Да, много хора, между другото, гледат си интерес към Марокко, защото е така, винаги е екзотичен, по-екстравагантен отбор. Винаги е имал добри технични футболисти, да. Има добри бранители. Зиеш сега отново е в отбора, да. За от Купата на Африка след тези скандали с Халил Ходжи. Точно, да. И там това беше един от важните фактори, макар и той да не играеше много често за Челси през този сезон. Но пък много хитро си изигра той картите. Абсолютно. Видя класирането, ами аз се връщам, всичко е наред. Да не забравяме и Хакими, който също е от марокканския тим. И отново съдейки по Купата на африканските нации, която беше все пак в началото на календарната година, Мароко се представи прилично и можеше да стигне даже и по-далеч, ако не бяха едни продължения, в които нещата там се объркаха. И заради това считам, че тук може да има изненада. Марокко играе добър стил, има хубав стил на футбол. Треньора аз също много го уважавам, човек с много опит от големи шампионати и затова казвам, че Марокко ще бъдат тук втори. На тези, които вече са готови с коментара, този Валерий лут ли е как Марокко ще се класира вместо Хърватия, казвам, че това е човек, който през 2018 година бе предвидил, че Германия ще завърши на последното място в своята група. Така че помислете пак преди дръзките мнения и оценки за неговото очакване Марокко да продължи, а Хърватия дори да отпадне. В група G аз поставям Сърбия на първото място. Да, също мисля, че Бразилия ще стигне, може би финал, кой знае, може би световна титла, но все пак имам някакво смътно усещане, че бразилците едва ще си минат групата. Швейцария също е коварен отбор, но го поставям на трето място. Страхотната селекция на Сърбия игра като едно цяло, доста са задружни сърбите, така че мисля, че мога да впечатлят и да завърша на първото място. Камерун поставям на последната, четвърта позиция. Мислиш, че могат да се препънат ли? Швейцария са много стабилен отбор, вече доста години. Замислих се, направиха европейско първенство, чудесно го отстраниха с Дуспи Франция. Спечелиха си сега и квалификациите пред Италия. Да, и някакси винаги Швейцария отбор, който ние си мислим, да, те там Швейцария, да, Алпите, футбол, къде им е футбол, а те всъщност имат много стабилни резултати вече години. Да, и спънаха световния шампион на европейското. След сензация, да. Като от 3 на 1, 3 на 3 разбира правиш. Се. Сърбите имат страхотен състав, като го погледнеш. Сякаш вътре се разбират, приятели са, т.е. не са се скарали по-балкански. Да. И накрая бразилците изведнъж ми така почва малко да се страхувам, че... Ами, странно колко много на атакуващи футболисти взетите. Аз обаче, въпреки всичко, дори това ми е прогнозата, че Бразилия ще бъде световен шампион. Затова не върви да си... плюя на прогнозата и да кажа, че няма да излезат от групата. Аз по същия начин и аз го говоря и сега седнах буквално с мощи, преди да си говорим, нали, трябва професионално подход, седнах да си направя моето подреждане, да си замисля и загледах Сърбия, Швейцария, Камерун. И си казваш, абе как? Опа, тук... да, да не стане тук фал. Тук бомба. Но да, да казваш, сега, че продължава. Камерун от тези отбори ми е най-честно казано аутсайдер от всички. Не за друго. Аз Камерун, между другото, през годините на световни първенства винаги съм ги харесвали и съм ги уважавал като отбор. Но в момента са доста зле. Доста са слабички. Аз съм чух, че се класирах. Дори ето, отново пак се връщам към прословутата Купа на Африка, но те като домакин, ако не ги бяха бутали в дадени мачове, защото нямаше VAR, те нямаше да излязат от групата си. Нали, каквото и да си говори. И като се срещнеш с малко така и наивни им футболна игра, понякога малко тип като в Махалата от 90-те, което е страшно готино, защото аз се кефя на такъв футбол, но не е, да, за жалост не е модерен футбол. И затова си мисля, че тук категорично четвърто място ще им е запазено. Сега, освен обаче Бразилия, между Сърбия и Швейцария се колебая, но ще класирам сърбите, както и Младен Кръстаич, селекционера на България, толкова пъти в последните седмици апелира и говори, че Сърбия ще стигнат много напред, дори каза, че полуфинал му се вижда на него за Сърбия реалистичен. Не знам дали ще стигнат полуфинал, имат много силно поколение, факт, макар и Влахович да не е този Влахович, който беше от Фиорентина и затова малко по-кротичко трябва да съседите да го... Всяка линия има страхотни футболисти, Сергей Милинкович, защита има добри бранители, вратари има страхотни. Тадич имаш и така нататък. Да, имат си топ отбор. В момента са силни и ми се струва, че на фона и на някои пъти предходни първенства, където са се издънвали, не са излизали от група, тук малко тази плам, страст, балканския дух, който го няма толкова осезаемо на Запад, ми се струва, че ще наделя над хората, които правят шоколадите. Но бразилците първи в групата.
първи в групата Бразилия, защото поне според мен Тите достатъчно добре знае, че ако тук му се объркат сметките и е втори, нещата след това отиват на доста тежък осми на финал и още по-сложни мачове. По-добре, ако можеш да си гарантираш поне един по-приличен осми на финал, в който да си твърдия фаворит. А аз честно казвам, по това, което гледах Бразилия като резултати в квалификациите на Южна Америка плюс Копа Америка, страхотен състав, страхотни резултати и той за мен ще, поне аз така го виждам, разбира се, ще направи това, което го виждам като стъпки, малко като развитие на отбора, като Франция и Дешан. Първоначално малко по-тромаво, добър силен резултат след това и накрая ти е the pinnacle, нали, както да, казват, върха. Аз за това считам пък, че Франция вече мина своя връх и затова си мисля, че тази година дори и до полуфинал няма да стигнат. Този път класираме едни и същи отбори от група G, само че на различни позиции. Казах ви, че няма да ми стигне мястото. Бях сигурен, затова тук действаме с съкращения. В група H мисля, че Португалия ще завърши на първото място и че има доста сериозна разлика между класата на Уругвай и съответно Гана и Южна Корея. Дори си позволявам да предвидя някаква изненада. Мисля, че в Гана има някакво развитие с напредване на годината в този национален тим. Все още има доста добри футболисти, които може би сега ще изпъкнат. Дори си мисля, че могат да се борят за втората позиция с Уругвай. Може и тотално да сгреша, но слагам Гана на трето място, Южна Корея на четвърта. Все пак с една въпросителна, дали уругвайци нещо няма да угафят нещата, но все пак не мисля, че при Португалия може да се стигне до провал още тук. И аз си мисля, че Португалия, даже онзи ден ми попадна една картинка много показателна за позициите, какви футболисти са повикани. И беше нещо страшно. Ти въобще ни се чудиш кой да избереш, кой толкова ще се сърди, кой не. Надали си има възможност да гледаш, че си имаш достатъчно работа. Аз забравих Бруно Фернандеш да напиша в видео за Португалия на дъската, което си представи. А и в същото време и не се сетих дори, че съм го забравил в движение. И аз би го забравил, защото в Юнайтед тази година си е... Една сянка на себе си, но ще е титуляр със сигурност. Но иначе Португалия страшен състав, да се чуди човек наистина кой да изключи от състава, той пък да не се сърди. Фернандо Сантош, аз страшно много го харесвам като треньор и направи чудо през 2016-та. Имаме един човек, който е за последен път на световно първенство. Вчера гледах и неговото интервю цялото вече и в двете части, където той каза, че би му било мечта да спечели световното първенство с Португалия, а пък даже тогава така леко го и провокираха, ми ако вкараш победния гол срещу Меси, той ми аз ще се откаже от футбола тогава, нали? В кръга на шегата, но този стимул би могъл, както разбира се, да попречи на отбора, защото това е лична свръхамбиция, но така и да помогне, защото 2016-та доста пъти той действаше като ко-треньор. И това така помогна в момента. Той в финала, като излезе контузен, той си беше помощник на Йорстен. Дори си беше трудно. Така че тук мисля, че португалците ще бъдат първи. Помня, че играха сравнително скоро на Мондиала 2018, трябва да е било с Уругвай. И тогава, ако не ме лъже паметта, загубиха, отпаднаха от тях. Може да бъркам, да ти кажа. Ти си човека с статистика, аз тези неща съм... Да, някои мачове, да, съм си ги припомнял и ми се струва, че отпаднаха от уругвайците, има за какво да си върша. Така че тук второто място за Португалия не е опция просто. Уругвай мисля, че ще са втори, макар и с, за жалост за мен, застаряващи вече звезди в предни позиции, Кавани, Суарес. Това ще са... Аз даже си спомням първото световно първенство, с което се занимавах, 2010-та. Кавани беше в разцвета на силите си, топ футболист, всеки го искаше в състава си и сега ми е малко мъчно, така че такива имена, Годин, Кавани, нали, приключват с Суарес, с футбола на световно първенство, но няма вечни неща. Ще успокоя, че сега си говорим за Мбапе и Холанд, след 15 години ще говорим същия работа и каже, когато бяха млади, така че нещата няма как да се обърна. Нещата, да. Не обратиме това. И процес. Тук просто може би Уругвай ще се запъне с Южна Корея за втората позиция. Гана, аз съм съгласен с теб, че не очаквам да сътворят нещо, кой знае какво. Признавам, че Южна Корея най-малко съм ги гледал от всички отбори, но пък, ако не ме лъже паметта, доста лесно се класираха, квалификациите си ги взеха почти на един дъх. И ми се струва, че с стабилния си футбол, който на моменти на световни първенства показват, биха могли да се опълчат на уругвайците, но би трябвало поне в директния матч Уругвай да спечели. Валери смята, че Южна Корея е отбора, който може да се опълчи на Уругвай в битката за второто място.
Това е то. Прогнозата на Ники и Валери. Не забравяйте, че очакваме вашите в коментарите. А още от мнението на Валери Генов, защо Бразилия е неговия фаворит за световната титла, с подробна теза, която той ще изложи, както и един много любопитен разказ от колегата Георги Повасилев за това как е станал привърженик на Германия и съответно на Байер Мюнхен, как е започнал да вика за маншафта преди много години, какво е неговото усещане предвид, че ще гледа 16-то световно първенство в живота си. Всички тези мнения и на двамата ще съберем в едно друго видео, което ще качим съвсем скоро. Очаквайте и него. Благодарим ви, че бяхте с нас. До нови срещи на Board the Game!